Вземи удобно място и затвори очи. Вдишай дълбоко и издишай бавно. Отпусни се напълно и остави мислите си да се разтворят като облаци. Когато нормализираш дишането, почувствай как тялото ти се отпуска, как сърцето се отваря и как душата се приближава към нещо познато. Представи си, че си малко дете, което се учи да ходи. Босо, чисто и невинно. Спомни си всички твои снимки като малък. Как си изглеждал, колко си усмихнат и колко си щастлив. Стоиш на тучна слънчева ливада. Тревата гали краката ти като нежна прегръдка. Слънцето чопли челото ти, а светлината му рисува златни кръгове по кожата ти. Вятърът ухая на спокойствие, на свежа трева, на утрина роса и далечни цветя. Птици пеят тихо в далечината, а небето е безкрайно и меко. Виждаш, към теб се приближава фигура от светлина. Това е твоя ангел. Ти си още малък и не си забравил, че да говориш с ангелите е нещо нормално. Не знаеш дори, че са ангели. Те са твои невидими приятели. Не е чудо, не е тайна, то е част от теб. Ти си отворен, ти си чист. Ти си в сърцето на света. Ангелът се усмихва, погалва те по главичката и коленичи до теб. Протяга ръка и казва: нека вървим заедно по пътя на смирението, мило мое дете. Ще вървим бавно, стъпка по стъпка. И всяка стъпка ще бъде врата към светлината. Първата стъпка е да слушаш другите. Не за да отговориш, а за да разбереш. Слушай с цялото си сърце, без да прекъсваш, без да се доказваш. Ти свиваш устни и прошепваш: искам аз да говоря и да ме слушат, а не да слушам другите. Да кажа нещо важно, значимо и да покажа знание пред другите. Не искам да слушам техните проблеми и да ме натоварват. Ангелът се усмихва. Изчакай, слушай и остави настрана своето мнение за момент. И наистина се опитай да разбереш другите хора. Когато ги слушаш, ти ги освобождаваш. Освобождаваш и себе си. Смирението започва с тишина. Това изисква търпение и готовност да приемеш различията в мненията. Сега да направим втората стъпка, тихо добавя ангелът. Да признаеш, когато си сгрешил. Твоят глас трепва. Страх ме е. Когато трябва да кажа, че съм сгрешил, се чувствам малък и виновен. Напротив, отвръща ангелът, това е сила. Да признаеш грешка и да се извиниш, когато е нужно, изисква истинска смелост.
Това е голям акт на смирение, защото изисква сила да се признаеш за слаб, уязвим и да приемеш отговорност. Погледни небето, казва ангелът. Погледни тревата. Погледни себе си. Всичко е дар. Третата стъпка е благодарността. Всеки ден си отбележи 3 неща, за които си благодарен. Често забравям за благодаря. Фокусирам се върху това, което искам и което нямам. Всеки ден се фокусирай върху това, за което си благодарен. Това ще ти напомня, че всичко, което имаш, е дар, а не е нещо, което ти се полага. Направи 4-та стъпка. Помагай на другите без никакви очаквания. Ти питаш смутено, но понякога ми се иска да ме забележат. Когато помагам, чакам оценка, благодарност и похвала. Разбирам, казва ангела, но истинската помощ е тиха. Помагай на другите без големи очаквания, признание или награда. Това може да бъде в малки жестове, като помощ в ежедневните задачи, доброволчество или просто добри думи. Виж цветята, почувствай вятъра, усети тишината. Там в простите неща живее смирението. 5-та стъпка е да спреш да се сравняваш и състезаваш с другите, казва ангела. Но понякога другите ми изглеждат по-успешни, по-умни, по-щастливи. Това ме кара да се чувствам малък и ме натъжава. Престани да се сравняваш с другите. Ти си уникален, няма друг като теб. Ти не си по-добър от никого и никой не е по-добър от теб. Всеки има свой път. Смирението идва, когато приемеш себе си такъв, какъвто си. Всеки човек е различна нота в божествената симфония на живота. Сега да направим 6-та стъпка. А тя е да забавиш темпото. Да спреш за момент. Ти изненадано отговаряш. Постоянно бързам за някъде и в повечето случаи дори не знам за къде. Просто по навик. Понякога смирението идва чрез просто забавяне на ежедневието. Ти не си машина, ти си душа. А душата не се измерва в резултати. Дай си време да се наслаждаваш на момента и да бъдеш благодарен. Най-простото, което можеш да направиш, е днес ходи много бавно. Много бавно. И обръщай внимание на всичко около себе си. Това помага да се отделиш от егото и да почувстваш взаимовръзката със света около теб. Там, около теб,
простите и обикновени неща живее смирението. Сега, мило дете, ще направим следващата крачка. Към духовните практики и молитви. Това е пътят, по който душата се свързва с Висшето. Не само чрез думи, а най-вече чрез намерение. Не чрез ритуали, а чрез сърцето си. Ти отговаряш. Понякога се чувствам далеч от Бога. Молитвата ме успокоява, но не винаги усещам връзката. А какво е духовна практика? Трябва да медитирам и да се моля всеки ден? Ангелът ти отговаря: Бог не е далеч. Той е в теб. Молитвата е мост, а смирението пътеката. Не е нужно да казваш много. Понякога една дума е достатъчна. Когато се молиш, не моли за неща. Моли за просветление и светлина. Кажи: Господи, помогни ми да бъда смирен. Дай ми сила да бъда в мир с всички и със себе си. И Той ще те чуе. Когато медитираш, не търси отговори, а търси покой. Духовната практика не е задължение. Тя е покана. Може да е молитва, медитация, благодарност, тишина. Или просто съзерцание на природата. Всяко действие, направено с любов и осъзнатост, е духовна практика. Следващата крачка е състраданието. Позволи си да бъдеш нежен към себе си и към другите. Понякога съдя хората твърде бързо. Виждам поведението им и веднага си правя изводи, а после се чувствам виновен. Ангелът ти отговаря: всяко сърце носи рана, дори онези, които изглеждат силни. Когато се научиш да виждаш болката в другия като нещо човешко, не като присъда, ти развиваш състрадание. Състраданието е мостът между смирението и любовта. То не е съжаление, то е разбиране. И когато го развиеш, ти лекуваш не само другите, а и себе си. Правим следващата крачка, а тя е мълчанието. Понякога то е най-добрият начин да покажеш смирение. Избягвай да говориш прекалено много и позволи на тишината да стане част от теб. Трудно ми е да мълча. Искам да обясня, да оборя, да изтъкна себе си. И ако мълча, няма ли да изглежда, че съм слаб и глупав, че нямам какво да кажа? Мълчанието е молитва без думи. То показва уважение към другите и към себе си. В тишината душата говори най-силно. Много често егото ми се надига. Караме да се чувствам силен, да се защитавам, да се доказвам. Мило дете, егото не е враг.
То е част от теб, която се страхува да бъде наранена. То се появява, когато душата забрави, че вече е ценна. Когато усетиш егото, просто го признай. Кажи: това е моето его. Не го гони, не го осъждай. Само го виж, само го назови. И тогава то губи властта си. Да, то ще се появява отново и това е нормално. Но всеки път, когато го признаеш, ти се приближаваш до сърцето си. Смирението не е да се откажеш от себе си, а да се върнеш към себе си. Когато се опитам да бъда смирен, се страхувам, че ще изглеждам слаб. Слабостта е да се криеш зад егото. Смирението е да стоиш гол пред светлината и да кажеш: ето ме, това съм аз. Истински съм. Слънцето се спуска над ливадата. Топлината му рисува златни отблясъци по тревата, а въздухът окая на спокойствие и завръщане. Ти, малкото дете, се усмихваш. Очите ти блестят щастливо с благодарност. Сърцето ти е тихо, но пълно. Благодариш на своя ангел за урок. Той се навежда, прегръща те нежно и шепне с глас, който идва от небесата: помни, аз винаги ще съм до теб по пътя. Когато се съмняваш, ще ти напомня. Когато се изгубиш, ще те водя. А когато се умориш, ще те нося. Поемете въздух, раздвижете пръстите на ръцете и краката. Усмихнете се и отворете очи.